Здравейте, здравейте, дами и господа! Втора част от нашите дуспи, понеже направихме гаф със стария клип. И това е втора част. Сега аз бия. Или добре, Кристиан ще бия Ади. Мен да мини. И след това бия Азарко, малко се намокри заради отпразнуването си. Съжаляваме за гафа с предния клип. Така, малко. И 3 дуспи сега. Трички. И феноменален пропуск. Сега ще спрем, докато Иван догони топката. Здравейте отново, дами и господа. Иван догони топката и сега е втора дуспа за Кристиан. Тук. Той е с бутонки. Силва се, стреля и овардване на брат му. Сега ще спрем, докато Кристиан догони топката. Ето ни отново. Кристиан догони топката. Сега ще бие. Трета дуспа. Тук той прави някаква много голяма засилка. Шут! Спасяване на брат му. Сега пауза, докато боцата се догонихме топката след боцата на Иван. Сега ще бие Виктор Терзиев. Единия да се махне. Изчакай, не мога да хвана. Дами и господа, днеска... Тихо, млъкни. Дами и господа, днеска ще би... Гол! Не. Или спасяване. Добре, Изар, коментираме. Аз коментирам. Бегай. И сега тук пак Виктор. Първата дуспа беше пропуск. Сега тук Виктор. Овардване на Иван. И... Здравейте, днеска ние сме рапърите! Бейбе! И сега Виктор. И сега шута Виктор!